По първоначални данни в нея са участвали повече от 20 души, български и гръцки граждани, а основното обвинение е извършване на телефонни измами на територията на Солун през лятото на 2015 година. Задържането на групата е след съвместна акция на национална полиция и гръцките власти. Остановено е, че участниците в престъпната група са действали основно по две измамни схеми. Внезапен здравословен проблем с роднина настанен в болница и нуждаещ се от средства за лечение – или близък причинил тежко пътно транспортно происшествие с загинало дете, който спешно се нуждае от пари за да избегне ареста и да заплати разноски по лечение на пострадали от катастрофата. Подбирали жертвите си сред възрастното население на гръцкия народ, представили се за лекари, адвокати или техни роднини. На този етап е установено, че участниците в групата са атакували общо 34 възрастни хора, 20 от тях не успели да заблудят, но други 14 превърнали в свои жертви, от които са взели различни суми пари и ценни вещи. Сумата, която са прибрали е около 258 000 евро, както иска по ценности на неостановена стойност.